23-та би йорданската година. Започнах да работя над себе си повече. Сега вече нещо като получих. Май да не би още можеш. Нищо, добре е да се бърза бавно. И без това за гроба ли да бързам. И да, понякога си ми е гадно. Мога да движа, но пак се чувствам някак вързан. Как звуча ме питат, аз им викам майка съм. Тая музика май няма да е сайт хъсъл. До мене няма непознати, защото съм май съркъл. Винаги до мене, дори като съм бъркал. Ходя наперено, защото ходя уверено. Давам на хора, това дето от мене е вземано. И ме усеща, защото ги боли, но не искате през моите очи. Защото виждам призраци, със сърца изцинали. Само аз ли виждам ги? Ти крещят ми помогни. Честно вече стига ми. От ръцете искаш ти. Живота длани стиснали. На безсилото виснали. Отказвам да съм просто зрител. Ако трябва ще стана и мъченик, защото болката е най-добрия ми учител. Аз съм нейния най-добър ученик. Аз съм плод на моята среда. Затова и често ще ме видиш сам. И не съжалявам за това. Колко сам научих, само аз се знам. Трябва да затворя всички страници, които вече не ми служат, за да мога да отворя нови. За мене няма граници, откакто се събудих. Тук съм да ви науча как да чупите окови. Дори през сълзи и сополи. Да сме живи, да сме здрави, това се моля. И ако има Бог, нека Той ме води. И нека бъде Неговата воля. Тъвах и плавах, взимах и давах. Смях се и плаках и сам пак останах. Не искам да бягам, а може би трябва. Дали ще успея аз да се запазя? Знам, че съм различен от тях. Въпреки това и в мене лошо видях. Осъзнах, че то не ми е враг. И с него в тишината стоях. Помогна ми решението да взема. По неотъпкания път аз да поема. А те с поглавната са хиляди. Всичките изпити от системата и ходят като призраци. Със сърца изцинали. Само аз ли виждам ги? Те крещят ми помогни. Честно вече стига ми.